И здравей си всички подкрепята, съм Павел Швърта и тук играем в Mineplex на Survival Games. И what the fuck? Воу. Воу, колко не спечелих. И така нататък. Дъра бърдаче дъра. Какъв ни беше епизод, че се заблях тук, мира. Това е от не знам кой епизод, сигурно 7 или 6 от нашата поредица. В предишния епизод ви обясних защо не бях снимал толкова на време и че имам нов скин. И че бях на трето място предишния път. И не беше год. Но както и да е. Така. Сега тука. Трябва да поверим. Сега тук трябва да поверим. Просто трябва. Така. Добре. Отивам на там. Мисля, че много хора ще ми харесат такива. Добре. Добре. Размазахме го тос. Кой няма? Чест. Добре. Но най-много не обичам гатима тимове. Просто мраза така. Така е хем нечестно. И хем така. Просто нечестно е. О, няма да слизам тук долу си по времето. Ще ходя се енчантна. Ако ми остане време. Добре. Близо има човек. Добре. Да, аз не съм си избрал кит. Окей, този път ще победим без кит.
Добре. Само един момент, хора. Отворете, де! Се отворят сами. Така. Да. Защото снимам. Снимам. Клип. От 2 месеца не съм снимал. И така. Напротив. Питай тати. И... О, в компаса ми се чупи. Така. Да, за това звено имаме Full Iron. Е с 100 гиер, ако не поведа. Така. Тук майка ми баща ми се върнах. Затова се чуват тези гласове. Видях някой. Бре, това ли е той? Добре. Така. Добре. Само аз и някой сме. Трябва да е наблизо. Си 3 блока. Добре. Сега. С 9 блока. Къде си? Ето го. Мира. Това беше всичко от мен, приятели. За днес спечелихме. И това беше всичко от мен, приятели. Аз бях Павда и Швърта. И... Чао!